Поредна мащабна акция за събиране на капачки подготвя благотворителната организация Аз вярвам и помагам във Варна. Събитието ще се състои на 8 октомври от 9 до 14 часа пред катедралния храм Свето Успение Богородично. Цел на инициативата по традиция е закупуването на медицинска апаратура за деца. След последната кампания през пролета бяха осигурени нужните 250 хиляди лева за закупуване на детска линейка. Тогава бяха забрани 43 тона капачки, които бяха предадени за рециклиране в помощ на природата, събраните средства подпомогнаха кампанията.